Диалектните названия в лексикографските трудове от общ тълковен тип са били обект на анализ преди всичко от гледна точка на това дали трябва да присъстват в речник с нормативен характер, какъв диалектен материал е включен и откъде е екстерпиран, а относно дефинирането им, лингвистите обикновено само споменават, че при тълкуването на диалектни названия, за които в езика няма еднословен книжовен еквивалент, се използват описателни дефиниции, докато при останалите – синонимни. До този момент различните видове дефиниции, които се употребяват при представянето на диалектните названия в речниците, не са били обект на детайлен анализ в лексикографските ни изследвания. За да се очертае по-пълна картина за възможния избор при дефинирането на тези названия и да се откроят някои проблеми, което е и целта на настоящия доклад, вниманието ще бъде насочено към двата големи речника от общ тълковен тип – речник на български език и речник на съвременния български книжовен език, защото се допуска, че именно в тях лексикографите по-свободно използват и то по най-добрия начин съществуващите модели за дефиниране на значенията на заглавните единици. Задачите, които се поставят тук, са няколко. Първо, да се извлече конкретна информация за препоръчителния начин на тълкуване на диалектните названия. Второ, да се представят видовите дефиниции, които се използват в тези речници и да се предложи определение за всяка една от тях. Трето, да се характеризират така наречените тук прости и комбинирани дефиниции. Четвърто, да се представят матрици на дефинициите и пето, да се набележат някои дискусионни въпроси. В уводната част на тритомния речник на съвременния български книжовен език се посочва, че този труд, цитирам, съдържа само онези думи, които са се затвърдили или са на път да се затвърдят в книжовния език. Край на цитата. В уводните бележки се изяснява подборът на думите в речника, включването в словника и на такива единици, които нямат общо литературна употреба. Сред тях са думите от народните говори, които според авторите на тритомника, сред които има и изтъкнати диалектолози, са два вида. Диалектни, които са свойствени на един или няколко народни говори, например бишкам благина, и народни, които се срещат в повечето народни говори и означават понятия от народния бит, за които в книжовния език няма друга дума, например буна, венчило и други. Отбелязва се още, че, цитирам, тълкуването на думата само с синоними по правило се избягва, тъй като твърде рядко синонимите са напълно равнозначни. Край на цитата. При диалектните думи се прилага такова тълкуване, цитирам, поради нормативния характер на речника. Край на цитата. Важно е и направеното уточнение, а именно, че към дефиницията отделени с точка и запетая се изброяват и по-близките синоними, когато има такива. Както е известно, преди да се пристъпи към изработване на многотомния речник на български език, или РБЕ, е издадена неговата концепция – ръководство за съставяне на речник на български език. В него се говори най-общо за диалектни думи. Посочват се критериите за подбор на тази лексика. Цитирам. В речника се включват диалектни думи, които нямат съответствие в книжовния език и означават реалии, свързани с селския бит. Освен това се включват диалектни думи, които са омоними на думи от книжовния език. А също така и диалектни думи, които по време на формирането на книжовния език са били широко разпространени в книжнината от Възраждането, а днес са само диалектни. Край на цитата. Според ръководството на РБЕ, диалектните думи трябва да бъдат тълкувани с книжовните им синоними, разбира се, когато има такива, т.е. при тълкуването на диалектни названия трябва да се използва синонимна дефиниция. Цитирам. Синонимни дефиниции, т.е. дефиниции, които разкриват значението на дадена дума чрез съпоставянето и думи, близки или идентични по смисъл, се употребяват в следните случаи.
При тълкуване на диалектни думи или значения се използват книжовните им синоними, с цел да се насочи читателят към книжовната форма, например сакам, искам. Край на цитата. Предполага се, че под книжовен синоним авторите на ръководството имат предвид по-скоро езикова единица, която се отнася към същото понятие, към което се отнася и диалектната, но е утвърдена в общонационалния език като книжовна. Този текст от ръководството не само внася единство в представенето на диалектните единици в многотомника. Всъщност, в него книжовният синоним е определен като необходим и достатъчен да изясни на читателя значението на диалектната дума. Както се вижда и в тритомника, и в многотомника, пряко или непряко се препоръчват два вида дефиниции – синонимна и описателна, и не се посочва, че трябва да се следва признакът териториална принадлежност на диалектната единица. След обстоен преглед на речниковите статии на диалектните единици в двата труда беше установено, че лексикографите използват няколко вида дефиниции, които тук ще бъдат структурирани, описани и илюстрирани с примери. С оглед на някои дискусионни въпроси, свързани с използвания метаезик в тълковните речници от общ тип, диалектните названия, които са част от този метаезик, ще бъдат изписани в болд. В този доклад, като прости или още еднокомпонентни, се определят дефинициите, които се състоят от една тълкователна част. При прегледа на речниковите статии на диалектни названия в двата речника беше установено, че се използват пет вида прости дефиниции. Описателна. Дефиниция, при която сбито и ясно се описват най-съществените признаци на обекта, без да се използват словообразователно свързана с заглавката единица. Например, кабак, вид, гълъб с бяла окраска и малка човка. Бабица, стомах на преживно животно. Структурно-описателна дефиниция. Дефиниция, при която сбито и ясно се описват най-съществените признаци на обекта, като се посочва словообразователно свързана с заглавката единица, обикновено произвеждащата. Например, мандрище, място, където е имало мандра. Горненец, човек от планината или от горния край на село. Структурна дефиниция. Дефиниция, при която се посочва във формален план отношението на заглавката към нейната произвеждаща единица. Например, гумнен, прилагателно от гумно, кръстничен, прилагателно от кръстница. Синонимна дефиниция. Такава, при която се използват само езикови единици, които са близки или идентични по смисъл, т.е. използват се само синоними. Например, излък, кладенец, геран, бунар, бардак, стомна. Указваща дефиниция. Такава, при която се посочва при кои случаи и с каква цел се използва заглавката. Например, гърлица за изразяване на нежно отношение, обикновено при обращение, към любима жена или Мари при обращение към жена или жени. В доклада като комбинирани или още многокомпонентни се определят дефинициите, които се състоят от няколко тълкователни части. В разглежданите два речника, освен простите дефиниции, често се използват и комбинирани тълкователни дефиниции, които са двукомпонентни. Те представляват единство от проста дефиниция и добавените към нея след знак точка и запетая синоними на заглавката. При тълкуването на диалектните названия в двата речника се използват следните видове комбинирани тълкователни дефиниции. Описателна плюс синоним, например при буран, снежна бури със силен студен вятър, точка и запетая, виелица, вихрушка. Балван, много голям камък, точка и запетая, скала. Втори вид комбинирана дефиниция. Структурно-описателна плюс синоним. Например, моряк. Вятър, който духа от към морето. Точка и запетая, морянин, морения. Лученица. Ястие, приготвено от счукан лук, чушки и домати. Точка и запетая, лютика, лютеница. Трети вид
Комбинирана дефиниция. Структурна плюс синоним. Например, бърдуче, увалително от бърдук. Точки запетая столничка, бардаче, барде. Или рано, умалително от рано, доста рано. Синоним на плюс синоним. Например, бабица, плацента, последък. Точки запетая баба, бабино дете, бабиното. Или повивам, извивам, във второ значение, точки запетая възвивам. Друга комбинирана дефиниция, указваща плюс синоним. Например, ИО, при изразяване на недоволство, раздразнение, възмущение, точки запетая АМАХА. Или КАМО, в съчетание КАМО ЛИ, за съчетаване на две отречени възможности, от които втората е отречена по-силно. Точки запетая НЕЖЕЛИ. Може да се обобщи, че в двата речника, наред с синонимите и описателните дефиниции, се използва и голяма част от комбинираните дефиниции. Може да се предположи какви са причините за това отклонение от препоръките, посочвани в предговора на тритомника и в ръководството на Рабай. При съставянето на дефинициите на диалектните единици, лексикографът, от една страна, следва принципите на системност и последователност в речника. От друга, прави конкретен избор в зависимост от спецификата на всяка единица, като отчита, че тя е не само уникална сама за себе си, но и семантично и формално свързана с други езикови единици, които са обект на описание. При прегледа на дефинициите в двата речника се установи, че в някой от тях присъства друго диалектно название. Това дава основание събраната информация да се синтезира и представи под формата на две матрици, по които се изгражда конкретен модел, проста или комбинирана дефиниция на диалектно название. А именно, матрица 1 – тълкователна дефиниция, която не включва друго диалектно название. И матрица 2 – тълкователна дефиниция, която включва друго диалектно название. По матрица 1 се конструират дефиниции, прости и комбинирани, в които няма друго диалектно название. Простите дефиниции, за разлика от комбинираните, построени по този матрица, са често срещани и в двата речника, особено в тритомника. Трябва да се отбележи, че в тритомника много рядко се наблюдават дефиниции, създадени последните модели. Структурна плюс синоним и синонимна плюс синоним. Не се откриват дефиниции по модела указваща плюс синоним. По матрица 2 се конструират дефиниции, прости и комбинирани, в които има друго диалектно название. Както беше посочено, то е маркирано в болд. За да бъде лексикографски издържано, диалектната единица, посочена като равнозначна на заглавката, трябва да бъде включена като заглавка в речника, при това с посочване на съществуващата синонимна връзка. При дефинициите, създадени по модели структурно-описателна плюс синоним и структурна плюс синоним, диалектното название може да е в една от двете или и в двете части на комбинираната дефиниция. Простите, за разлика от комбинираните дефиниции, построени по матрица 2, са често срещани и в двата речника. Макар и много рядко, особено в тритомника, лексикографите конструират тълкованието по модела структурно-описателна плюс синоним. При модела синонимна плюс синоним, предпочитанието е в първата част да присъства книжовно съответствие, докато във втората – диалектно.
В тритомника по-често смисловите еквиваленти, един от които е директно название, се изброяват без знак, точка и запетая, и този начин на представяне наподобява проста синонимна дефиниция, както е и заявено в предговора на речника. В тритомника не се откриват дефиниции, построени по моделите указваща дефиниция, структурна плюс синоним и указваща плюс синоним. При комбинираните дефиниции в речника на български език прави впечатление изобилието, особено след знак точки и запетая, от смислови, книжовни и диалектни еквиваленти на заглавната единица. При извършения преглед на речникови статии се изгражда впечатлението, че при тълкуването на диалектните названия преобладават синонимните и описателните дефиниции, като в речника на български език често се срещат не само структурни и структурно-описателни, но и комбинирани дефиниции. Използването на последните най-вероятно проистича от стремежа към изчерпателност при представяне и на диалектния материал. И в двата речника метаезикът, който се използва за тълкуване на диалектните заглавки, включва не само думи от съвременния български книжовен език, но и диалектни названия. В речника на български език, за разлика от тритомника, често се срещат комбинирани дефиниции, създадени по матрица 2, като диалектното название обикновено е във втората част, в частта определена за изброяване на синоними, понякога поставено наравно с книжовна дума. Всичко това поражда дискусионния въпрос дали е уместно да се приемат за синоними равнозначни единици, които принадлежат към различни езикови системи – книжовна и диалектна или няколко диалектни на общонародния език. В какъв тип речник и по какъв начин може да се опише съществуващото отношение между такива единици, както и в кои случаи е оправдано присъствието на диалектно название в метаезика на дефиницията. Същевременно трябва да се отбележи важният факт, че концепциите и на двата речника са изготвени преди да бъде разгледан в нашето езикознание въпросът за същността на хетеронимията и разграничаването ѝ от синонимията. Във връзка с това, при представянето на диалектните названия не е взет предвид признакът принадлежност към определена територия, а единиците са разглеждани вероятно като равностойни по отношение на понятието. С оглед на бъдещи речници от общ тип, териториалната принадлежност на единиците не бива да бъде пренебрегвана, защото е особено важна при разграничаването както на книжовно от некнижовно в езика, така и при определяне на синонимите в рамките на един диалект. Предвид достиженията на лексикографската наука при дефиниране на значенията в такъв речник, би могло да се помисли върху използването единствено на книжовни съответствия, ако няма точна информация за наличните синоними в даден териториален диалект. Потвърждение на тази теза са и посочените в края на ръководството на речника на български език примерни статии, където не се представят като синоними други диалектни лексеми. Прецизното представяне на диалектните названия в речниците е от изключително важно значение и за преводаческата дейност, защото лъжливите приятели на лексикографите ще станат лъжливи приятели и на преводачите. Коректната речникова дефиниция ще подобри качеството на преводната литература, тъй като тя ще ограничи произволното и самоцелно заместване на диалектизми от различни лексикални системи, например книжовна и диалектна или няколко диалектни, на общонационалния език,
което е неуместно и противоречи на действителността.